Здравейте, добре дошли в Китен, как сте? Добре се чувстваме. Много приятно време, добра организация. Ние почти всяка година участваме и сме доволни от организацията и изобщо това е едно прекрасно изживяване за, предполагам, за самодейците и за нас, ръководителите. Чувстваме се превъзходно. Добре сме, творим. В Еврофолк Черно море за кой път участват? Мисля, че четвърти път. Какво ви връща тук, освен морето? Освен морето, организацията. Вие ни връщате, защото сте много любезни, много мили към нас и оценявате нашия труд. Ви от 2013 година участваме, ако не е на Слънчев бряг, ще сме тук на Китен или на Велико Търново. Привлечени всичко, и обстановката, и тук виждаме много приятели. И така, просто ни е приятно да идваме. Чувстваме се прекрасно. Ние сме участвали на Север и сега решихме да сменим посоката, да дойдем на Китен. Много добра организация, всичко е на ниво. На интернет найдовме Китен фестивал, 12-ти международен, така не се интересира това. Понесохме апликация и ете, тука сме сега. Доволни ли сте? Премного. Супер. Добър вечер, дами и господа, уважаема публика, гости и участници. Започва официалното откриване на таз годишното 12-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2016. Фестивала е част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. И тази година колективите ще бъдат оценявани в 6 категории и 2 възрастови групи и ще бъдат излъчени носители на почетни знаци, лауреатски звания, предметни награди, препоръки за участие в шампионатите от системата на ЕАФ, званията маестро и маестро-академик за художествените ръководители. Журито ще определи и носителите на първи награди «Златен Орфей» в жанровите категории и гран-при «Златен Орфей» на фестивала. Представям ви журиращата комисия, маестро Георги Янков, специалист по вокална техника. Господин Дамян Дамянов, хореограф. И госпожа Марияна Нуцова, програмен директор на интернет-телевизията Еврофолк. Пожелаваме им ползотворна работа, успешно представяне на всички участници. Уважаеми дами и господа, време е сега с силни аплодисменти да поканим на сцената господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Той е тук с една много специална мисия и тя е да постави официалния старт на 12-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2016. Добър вечер на всички зрители. Добър вечер на всички участници. Изключително се радвам, че мога да ви приветствам на тази сцена в едни от най-хубавите места на българското Черноморие, община Приморско, град Китен, където повече от 1200 участника ще бъдат на тази сцена, ще бъдат излъчвани на живо по интернет. И телевизионните предавания ще се излъчват от над 20 телевизионни канала. Тази година на 21 май в Велико Търново, в края на Старопланински събор Балкан Фолк, открихме
паметника на Илиан Николов, човека, който създаде музикални празници Еврофолк, Балканфолк, този фестивал също, Европейската асоциация за фолклорни фестивали. За откриването лично пристигна генералния директор на ЮНЕСКО, госпожа Ирина Бокова, което бе огромна чест за нас. Тези хубави хайдути зад нас пазиха паметника от двете страни на 4 тона скулптура, бе поставена в центъра на град Велико Търново. И една хубава новина. От 1 юни тази година Европейската асоциация за фолклорни фестивали стана официален партньор на ЮНЕСКО. Това е единствената международна организация в България, която е на такова високо ниво избрана за работа с световните експерти, които да оценяват нематериалното културно наследство за целия свят. Искам да благодаря на всички участници за това, че всичките си сили и енергии дават за запазването на нашите традиции. Благодаря на всички, че ще вземат участие. Искам да пожелая здраве, успехи и добро представяне. Да сте живи и здрави и дойде най-хубавия момент. Официално да открия 12-то издание на Международен фолклорен фестивал Черно море Еврофолк 2016. Благодаря, да сте живи и здрави! Дюбе-ря-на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 
Репертуара, това ни са наши песни, които са от селото. Нямаме някаква песня, която е от друго село или от телевизия и радио, защото имаме една стара жена, тя ни ги казва. Някога каквато случка се е случило, на нива ли било, на жътва ли, това го присъздават и си правят сами мелодията и така я пеем. Нямаме нито една песня, която да е от някъде другаде. Колко песни имате? А, имаме много песни. Може би към 100 песни имаме. Изпълнявате от вашия край ли? Да, от нашия край. Какви са песните? Кой има грижата да ги издирва тези песни, да ги разучава? Ами тези песни издирват ги по-възрастните хора на селото. Ние ходим при тях и те ни ги казват, идват, казват как да ги пеем. Тевтична е носията от нашите баби, майки, така, така ни са, престилките ни. Всичко е домашно. Фолклор се занимавам веќе 11 години, од кои 4 пеам, а другите бев играорка. А какви песни исполнявате? Стари песни, изворни народни песни. Не само од родниот крај, туку од цела Македонија. Носијата каква е? Носијата е од нашиот крај, Кичевска носија. Кој ви помага, кој ви обучава? Работиме со Јован Митрески и со професорот Бошко Тренески. Јас сум од 94-та година во фолклорот. Свирам на чисто армоника, ми е омилен инструмент, свирам народна музика. Така, значи, све што слушаат во Македонија, хората, ја свирам. Ах, море, лудо, ти, младо, ако ме прашаш, ке кажам, с нощи си дойдо. Мои, што ти лице лилясало, што ти лице лилясало, Мари, лилясало ти. Нека да кажем първо, кога е създадено това трио? Те бяха съвсем малки деца, може би трети клас, сега виждате колко са пораснали. Триото е създадено като група за автентичен фолклор. И в последствие, преди 3 години, им хареса обработения фолклор, пеенето на много гласове. И така решихме, започнахме с двугласи и сега вече пеем и тригласни песни. Как се чувстваше на сцената тук? Има много вълнение, много е приятно. Много благодарим. Благодарни сме и на нашата ръководителка, на журито, за наградите, които получихме. Доволни сме от самото участие. Вълнението беше на макс. И се радваме, че бяхме тук и бяхме част от това събитие. Дядо пее и двамата дядовци. Прабаба ми също е пяла на времето. Много се радват и вкъщи се събираме, пея им. Thank you.
получихте първа награда в категория народни обичаи. Как се чувствате сега? Много горди. Страхотно, усещането е много хубаво. Състава е преди много години сформиран в нашето село тогава. Е било, нали, Долно Езерово. Всъщност Ваякаево било първото село. Като първите заселници са били от Турско Кавакли и Тарфа. Тарфали. И все още в Долно Езерово си има две махали, Кавакли и Тарфа. И кукерските групи също са две кукерски групи. И ние сме от кукерска група Кавакли. От едната махала. Ние представяме заораване, засяване, жънене, събаряне на кукерите, което показва като снопите на земята. И завършваме с български народни борби, да покажат, че българина винаги побеждава и доброто винаги побеждава. Костюмите са ни народни носи, маските са изработени от прежда, копчета и плат. В Китен. Как се чувствате? И щом сме на сцена, сме отлично. И щом сме с носиите и трябва да представим българския фолклор и българщината, значи сме всичко е наред. Като виждаме, че това носи заряд и на самата публика и на всички около нас, така и ние се чувстваме удовлетворени. Състава сформира преди 40 години. Отначало бяхме мъжки състав само, после привлякахме и те млади, хубави и красиви момичета, които имат чудесни гласове и с които работим много добре. Родовството пеене е широка, трябва да си отвориш гърдите, трябва да пееш и другия връх да ти отговори. Е това е родовството песен. Винаги се стремим да пеем песни, които ни са пяли, защото ние сме група за изворно народчество. Ние искаме да го представим както е типично родопско. Винаги се стремим да запазим типичното за района. Родопите все пак са районирани и те на самите на области. Имат си, всяка област има своя диалект и се стремим да се, която песен от който район си е, да се запазим автентичността, нали, за може да го съхраним за поколенията. Тази награда е едно признание за нашия труд. И тя не е само наша награда, тя е награда на всички хора, всички тези, от които сме взимали, от всичко по-малко, от които са ни учили. Това е признание за поколенията. Колко песни имате събрани? Един фолклорист с много дълъг стаж трябва да открие поне 3-4 песни. В моята дълга кариера като фолклорист аз съм открил 4 и ги пея. И съм доволен, че съм оставил за себе си и тези млади хора да ги пеят. Вие присъствахте на официалното откриване на паметника на Илян Николов. Нека да споделите сега, няколко седмици след това, голямо събитие. Как вие усетихте нещата? Как вие се чувствахте тогава? Ние може само сме горди, че ни оказахте честта на нас да присъстваме, нали, на откриването. Просто това е едно признание за самия Илян Николов, за нещата, които той е направил, които продължава да прави и Калоян, да се запазва, нали, българщината и българското в хората и за напред поколенията да ни го забравят. Това, че, нали, се открие паметна плоча, това е много добро. Не само за Търново, а и за цялата област и за цяла България. Дедина!
се стаблища. Асоциацията е основана през 1969 от бежанци от Тракия и Мала Азия. It was only the choir. Началото се е състояла само от един хор. След това стават два хора и танцова група. Имаме много международни участия в Сирия, Италия, Унгария, в различни концерти. Правим концерти в подкрепа на бедните хора. Първата песен, която изпълнихме, е Децата на Пирея. Пирея е близо до Атина, в Гърция. Песента е много красива, на Манос Хадзидакис. Това е нашият композитор. Songs was traditional from Другите песни бяха традиционни, от различни региони на Гърция, от Тракия, Македония, от островите. We have a violin, but no classic. Съпроводят ни от цигулка, но не класическа цигулка, а традиционна. Лютня, перкуси и китара. The dances were connected with the songs. Танците са свързани с песните от същите региони на Гърция. Това са традиционни гръцки танци. The costumes are from Minor Asia and from East Thrace. Костюмите са от Мала Азия и от Източна Тракия. Те са носени от бежанците преди 100-150 години. Разбира се, това са копия на костюмите. Мястото, където живеем, е близо до Солун. Намира се близо до морето и е място за ваканции. Много е красиво. Получихте първа награда Златен Орфей в категория ансамбли. Радва ли ви това отличие? Разбира се, че сме щастливи и ви благодарим много за това. Състава е създаден преди 10 години. Естествено всички растат и поколение с поколение. Това са четвърто поколение танцори на този състав. Вече са по-големички, над 14 години. Танцуват в състава, играем различни танци. Показахме от тракийски танц, доброжански и от Шопската област. Това ли е идеята, целта да имат танцова култура от всички области? Да, разбира се, от всички области, да са запознати с всички етнографски области на България.
Как поддържате този състав? Помагат ли ви институции, родители, спонсори? Да, разбира се, и родителите помагат, и също така най-много ни помага кмета на нашата община, господин Николай Тонев, който финансира нашите участия и се грижи за наш танцовия състав, който е към Дума на културата в град Гълъбово. Е създаден 89-та година на 24 май от Веселина Гиздова. Едно име в българската хореография и е последовател на представителния ансамбъл за народни песни и танци Вела в Велинград. Ансамбълът е вече на 25 години. В него функционират три школи. Танцови състава, подготвителна група, среден танцов състав и това е основният танцов състав. Имаме индивидуално обучение на народни певици и хора, който в момента участваше на сцената. В ансамбъла в момента вземат участие над 100 деца. Горди сме, че ръководим тези дечица. Фолклора от Велинградския край е много специфичен. И носиите са много специфични, и тактовете, и движенията са много специфични. Смятам, че се представихме добре. Какво означава тази награда за вас? Станахте първи в категорията. Това за нас е огромен престиж. Ние всъщност за нея дойдохме, ако трябва да бъдем честни. Така че радвам се много, че получихме. Дадахме всичко от себе си. Надявам се и вие да сте ни харесали. От Китен, от фестивала? Ами много добре, много приятно, много добра организация, много добро посрещане, за което ви благодарим искрено. Просто изкарахме едни прекрасни три дни. Съжаляваме, че не дойдохме за повече. И си отиваме много доволни. До нови срещи! Печели гран-при Златен Орфей, 12-то издание на Международния фолклорен фестивал
Еврофолк Черноморе 2016 Приморско Китен. Сега е време да научим. Това е женски народен хор от село Мердани, община Лясковец, с художествен ръководител Красимира Колева. Наградата връчва господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Отличие, какво означава този състава? Ами като гледам лицата на всички тук около мен, да, разбира се, че ни радва. Много ще сме щастливи. Благодаря на организаторите, на журито, на публиката, на участниците, най-вече и на тях за труда, който положиха. Как стигнахте до този Златен Орфей, гран-при на Международен фестивал печелите? Явявали сме се на много фестивали, имаме златни медали, златни орфеи. За първи път печелим такава голяма награда. Много сме щастливи. Радваме се, че има хора, които ценят и уважават труда ни. С какъв репертуар се представихте? Репертуара беше с бавна родопска песен, след което имаше и тракийска песен. И двете песни бяха с сложни обработки и с малко повече труд спечелих. Колко жени включва хора и малко от историята да върнем назад? В момента сме 12 жени. От доста години съществува хора. В този си вариант сме вече 7-ма година. Има приемственост между поколенията. Най-малката участничка, тя се явява индивидуално, Николета на 6 години. Имаме ученички, имаме и други млади дами. Имаме и най-възрастната жена, баба Стойна, която е в колектива. Много се радвам, че има уважение, има наистина приемственост. Младите се вслушват в съветите на старите и наследяват тяхния път. Нещата се получават. Колко години станаха? На 81 навършени. Да си живе и здрава. И втората вече почнах. А в този хор от колко години си? От 60 години съм вътре, откакто съм дошла в Мердания и влязох веднага в хора, от читалището. Докато мога, шапея. Впечатленията са прекрасни. Прекрасни организатори, прекрасно жури, прекрасна публика, прекрасни участници. И наистина много трудно спечелихме наградата, защото конкуренцията беше голяма. Благодаря ви за това интервю. Живи и здрави да бъдете. Само Николета да каже каква иска да стане, когато порасне. Като порасна иска да стана като баба певица, защото много ми харесва да пея. Ще запомня това обещание и ще следя как се развиваш. Благодаря ви много. До нови срещи. Ние благодарим. Благодарим всички. До нови срещи. Долична мома кур.
Дами и господа, след тези силни преживявания на сцената, сега бих искала да дам думата на господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, който ще закрие официално фестивала. Искам да благодаря на всички участници, които значи се групи около 1000 човека се явиха на 12-я международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. Надявам се, че сте имали едни хубави преживявания. Пожелавам ви всичко най-хубаво, живот и здраве и да продължавате все така да пазите българския фолклор, да пазите фолклора, защото той е нашата идентичност, както на всяка една нация, така и на българите. Да сте живи и здрави! Официално закривам 12-то издание на Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. Да ви е честито! Живи и здрави! Очакваме ви да бъдете!